което аз казах. Това, че се македонизира един български класик и че се превежда на един език, който дядо ми никой не е признал, и една държава, която дядо ми никой не е признал. То няма такъв език. Да. Държава има, обаче тя е лишена от съдържание, защото е написана под индиго. Не успява и депортацията в Луковит. Срещнах се с неговия внук Климент в дома, който Димитър Талев е изградил в Бистрица. Там, където планината е напомняла на дядо му за българския град Прилеп. Ако умрам или загинам, немой да ме жалите. Напийте се руйно вино, скършете ги чашите. Верни другари, песна запейте. Как се живее сред толкова много история?